Ако досега не сте усетили ефектът от покачване на мускулна маса, ако досега не сте усетили тази напомпеност и твърдост в мускулите, то вие просто винаги сте грешили във всяка една ваша стъпка. Тази грешка аз няма да ви дам възможност да я преповторите. Стига сте си удрали главата в една и съща стена. Приложете Building Muscle във вашата подготовка, защото хранителната стратегия и тренировъчната фитнес програма са създадени с тази цел – да покачвате мускулно тегло. Всяка една седмица, календарна седмица, първа и втора от вашата подготовка ще бъде различна. Следователно, аз ви предлагам едно разнообразие както в храненето, така и във вашите фитнес тренировки. Разнообразие, което аз ще го нарека стрес. Стрес, който природата ще го нарече начинът, по който вашето собствено тяло да реагира адекватно. Как ли? С покачване на мускулна маса. Това е Building Muscle, използвайки вашите хормони, силата на вашите хормони. Хранителните трикове, методи и тренировъчните принципи, самата фитнес интензивност са начините, по които вие ще покачвате правилно и закономерно килограми. Много вярвам в този продукт, защото 14 години ми костваха лично на мен, за да го създам. С други думи, аз ще ви спестя цялото това лутане в стъпките, пътя и начините, по които вие да покачвате тегло. Използвайте и прилагайте този продукт, след което вече ще мислим за фазата релеф. Но за това бъдете сигурни, имам доста скрити оръжия. Попълнете анкетният лист, изпратете го на моят имейл, за да мога да индивидуализирам вашите стъпки към мускулно развитие и покачване на мускулна маса. Бъдете различни и използвайте различният продукт. Building Muscle with Your Hormones. Това съм аз, Белчо Христов.